Здравей, съкомитетнико! Настъпи дългоочакваният от мен момент да отворим страниците на Библията и да се потопим в Словото вътре. Какво по-добро начало за изследване на Светото Писание има от Битие, първата книга в Библията. Нека прочетем заедно Битие 1 глава, от 1 до 19 стих. В началото Бог сътвори небето и земята, а земята беше неустроена и пуста, и тъмнина покриваше бездната, и Божият дух се носеше над водата. И Бог каза: да бъде светлина. И стана светлина. И Бог видя, че светлината беше добро. И Бог раздели светлината от тъмнината. Бог нарече светлината ден, а тъмнината нарече нощ. И настана вечер, и настана утро, ден първи. И Бог каза: да бъде свод сред водите, който да раздели вода от вода. И Бог направи свода. И раздели водата, която беше под свода, от водата, която беше над свода. И стана така. Бог нарече свода небе. И настана вечер, и настана утро, ден втори. И Бог каза: да се събере на едно място водата, която е под небето, за да се яви сушата. И стана така. Бог нарече сушата земя, а събраната вода нарече морета. И Бог видя, че беше добро. И Бог каза: да прорасне от земята крехка трева, трева семеносна и плодоносно дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе да е в него на земята. И стана така. От земята прорасна крехка трева, трева, която да дава семе според вида си, и дърво, което да ражда плод според вида си, чието семе е в него. И Бог видя, че беше добро. И настана вечер, и настана утро, ден трети. И Бог каза да има светила на небесния свод, за да разделят деня от нощта. Нека служат за знаци и за показване на времената, дните и годините. И да бъдат за светила на небесния свод, за да осветяват земята. И стана така. Бог създаде двете големи светила. По-голямото светило, за да владее деня, а по-малкото светило, за да владее нощта. Създаде и звездите. И Бог ги постави на небесния свод, за да осветяват земята, да владеят деня и нощта и да разделят светлината от тъмнината. И Бог видя, че беше добро. И настана вечер, и настана утро, ден четвърти. Битие е първата книга в Библията и в нея ще открием разказът за произхода и предназначението на света и човека. Но нека преди това да поразсъждаваме защо под формата на разказ са ни предадени всички значими за човека истории от Библията. Ако искаш една информация да премине през хиляди поколения, постави я между редовете на приказка и всеки разумен човек, който чуе този разказ, независимо кога и къде, ще разбере поуката от него и ще може да изгради ценностната си система. А сега, нека си поговорим за раздялата. Почти те чувам как си казваш: чакай малко бе, аз съм тук за да уча за Библия, за градеж, за развитие. И в самото начало, на началото, за раздяла ли ще си говорим? Когато прочетох Битие 1 глава, аз също бях изненадан да открия, че раздялата е в основата на реда. Но какво си мисли и как се чувства човек, когато чуе думата раздяла? Ние автоматично решаваме, че ако става въпрос за раздяла, всъщност се има предвид нещо лошо, нещо тъжно. Разстройваме се автоматично, защото думата раздяла свързваме с болка, както душевна, така и физическа. Лошият оттенък на думата раздяла е свързан с основния страх, който всички ние имаме – страхът от обвързване. Всъщност, страхът от раздялата е страх от провал на взаимоотношението. Или иначе казано, ние приемаме раздялата за доказателство, че сме неспособни да имаме пълноценна връзка и оправдано ни е страх да се впуснем в взаимоотношения. И тук не говоря само за любовни взаимоотношения. Става въпрос за семейството, за приятелството, за колегиалността и, разбира се, за връзката между партньорите в любовта. Страхът от обвързване е най-често вследствие на страх от отхвърляне. Естествено, всички имаме и този страх в себе си. Всъщност, за много хора, без да го осъзнават, страхът от отхвърляне е основна движеща сила в живота им и е генерален инструмент за вземане на автоматични решения в ежедневието. Със сигурност всеки от нас има моменти, в които се е опитал да анализира защо е отхвърлил възможност, без дори да се замисли. Като човешки същества, всеки от нас има нуждата да принадлежи. Бог ни е произвел като същества, които имат нужда да бъдат в общност, в Неговата общност. Обаче, откакто свят светува и още от Адам,
човечеството е отдалечено от своя Създател. По какви причини това е така, сега няма да разискваме, но причини има и те ще бъдат обсъждани скоро. Сега е важно да сме в съзнание, че ако сме настроени като хора, които имат нуждата да бъдат в общество, фактът, че има моменти, в които не познаваме Бога, не означава, че тази нужда я няма. Подсъзнателно ние търсим своята среда, към която да бъдем част. Страхът от отхвърляне е тясно свързан с нуждата ни да принадлежим. Всъщност, колкото повече детето осъзнава себе си като отделен човек, толкова повече се развива нуждата му да принадлежи. Когато порасне достатъчно, че да реши, че в момента семейството му не е там, където иска да принадлежи, говоря за младежката и юношеската възраст, ако детето не открие нов кръг на общуване, към който да се присъедини и в който да пасне, това му се отразява пагубно. Ако човек не принадлежи някъде, той се чувства непълноценен, а бих казал и негоден, и дори повреден. Нуждата ни да принадлежим е по-силна дори от инстинкта ни за самосъхранение, защото не са един и два случаите на депресирани младежи, които се чувстват отхвърлени и заради това посягат на живота си. Настройката за принадлежност е толкова силна, че една от основните причини младите с ясно съзнание, че това ще им навреди, да посегнат към различни вещества, предизвикващи зависимост. За тях си струва риска да разрушат живота си, ако ги приемат в групичката, към която са се прицелили. Така аз пропуших цигари. Така пропуших и весели цигари. И по същата причина се надрусах за пръв път, за да бъда част от групата, която смятах за моята перфектна среда. Ако си млад човек, който се чуди дали си струва риска и слушаш това, знай, че не си струва нищо. Ако изучиш Библията, ще придобиеш такива знания и умения, че ще бъдеш интересен и желан събеседник, където и да отидеш и с когото и да си комуникираш. Няма да има нужда от никакви стимуланти или трафиканти, за да бъдеш интересен за хората около теб. Като родители, ние не осъзнаваме отговорността, която носим, когато Бог ни е поверил човек, който да създадем по Негов образ и подобие. Тъй като сме деца на родители, които не осъзнават тази отговорност, автоматично сме такива и като родители. Нека прочетем от 26 до 28 стих на първата глава в Битие. Бог каза да създадем човека по наш образ, по наше подобие. И нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всяко животно, което пълзи по земята. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде, мъж и жена ги създаде. И Бог ги благослови, и Бог им каза: плодете се и се размножавайте, напълнете земята и я покорете. Бъдете господари над морските риби, над въздушните птици и над всяко живо същество, което се движи по земята. Когато Бог реши да създаде човека по свой образ и подобие, той създаде съвършената среда за живот на своето творение. Бог създаде перфектен свят в лицето на Едем и беше перфектният родител. Как стана така, че първите хора на земята избраха да се отделят от Бога, преди да му дойде времето, и да си правят каквото си искат? Не ти ли напомня това на твоите младини? Не знам за теб, но аз доста преждевременно реших, че знам и мога достатъчно, за да се отделя от семейството си. И се усрах главоломно. Много преди времето си реших, че съм пораснал, а всъщност бях дете, което направи дете. Идеалната среда да прецакаш малкото човече, без да искаш. Всъщност, първите родители на земята създадаха семейство с две деца, в което по-големият брат убива по-малки. Докато озреем достатъчно, че свободната воля, с която Бог ни е дарил да започне да работи за нас, ние сме се прибили толкова жестоко с нея, че само Бог може да ни възстанови след това. Всъщност, смисъла на свободната воля, която Бог ни е подарил, поемайки огромен риск да я използваме срещу самия Него, е в това свободно да изберем да му я върнем. Когато сме в съзнание за това, че Бог по-добре от нас разбира какво е най-доброто за нас, лесно разбираме, че най-логичното нещо е да му се доверим. Сега вече изчистихме предразсъдъците относно думата раздяла. Предразсъдък е сложна дума, която е съставена от двете думи предварително и разсъждение. След като премахнахме предварителните разсъждения по темата раздяла, нека сега да видим как Бог използва раздялата като метод за подобряване средата на живота. Връщаме се в текста от Битие 1 глава, където се казва, че в началото Бог направи небето и земята, а земята е пуста и неустроена. За небето не се казва, че е било в хаос. Само за земята се казва, че в някакъв момент тя е била потънала в безредие. Питам, като гледаш творението на Бог и съвършената симбиоза между абсолютно всичко, според теб Бог твори ли хаос и безредие?
Аз като се огледам освен съвършена система, друго не виждам. Всъщност, според мен, едно от доказателствата за съществуването на Бога е съвършеният механизъм, който изгражда живота на Земята. Просто няма никаква логика в това да се самонаправи нещо, което да си пасне толкова съвършено в толкова различни аспекти, както средата на живот на нашата планета. Едно е сигурно. Бог не твори безредие, хаос, пустош и неустроеност. Но от това само Бог може да направи перфектният ред. Защо Земята в даден момент се оказва пуста и неустроена, е тема на друго и много интересно разискване. Ако обаче си живял поне 10 години на тази планета, би трябвало да си съгласен, че Бог е Бог на реда и никак не му е присъщо да прави нещо пусто и неустроено. Какво можем да научим от разказа в Битие? Когато Бог застава пред хаоса, той използва процеса на разделяне, за да въведе ред в него. Забележете. И Бог видя, че светлината беше добро, и Бог раздели светлината от тъмнината. По-нататък. И Бог каза да бъде свод сред водите, който да раздели вода от вода. И Бог направи свода и раздели водата, която беше под свода, от водата, която беше над свода. И стана така. И Бог каза да се събере на едно място водата, която е под небето, за да се яви сушата. И стана така. Бог раздели водата от сушата. И Бог каза да има светила на небесния свод, за да разделят деня от нощта. И Бог създаде човека по свой образ, по Божия образ го създаде, мъж и жена ги създаде. Дори при създаването на човека има процес на раздяла, защото Бог раздели човека на мъж и жена. Очевидно, разделянето е в самата основа на устройството на света. Очевидно е изключително важно да разделиш областите от живота си според вида и предназначението им, за да живееш по образ и подобие на Бог и в среда, която предполага живот, а не хаос и пустош. Това е духовен закон, който можем да видим в физическото измерение дори и в най-простите и елементарни примери. Единственият начин да подредиш е да разделиш според вида и предназначението. Ако едно бюро е разхвърляно, единственият начин да влезе в ред е да разделиш вещите си и да ги групираш, така че да са на разположение, когато ти потребват, като инструмент за постигане на цел. Ако една кухня е разтурена, всичко, което трябва да направиш, е да разделиш съдовете според предназначението им и да ги групираш така, че да са ти под ръка, когато ти потребват. Много важно е да знаеш кое какво е и за какво е и да използваш нещата според предназначението им. Сега нека отведем разбирането на ценността на разделянето на следващото ниво. Ако не разделиш офиса от спалнята, рискуваш жена ти да ти стане служител. Какво е предназначението на спалнята? Естествено, тя е място за спане. Но в едно семейство спалнята е място, на което да изразиш физически любовта към партньора си. Когато сме в съзнание за предназначението на нещата около нас, можем да разделим живота си правилно, така че всичко, което имаме, да ни служи. Ако спалнята е място за спане и любов, там няма място за бюро, телевизор или компютър. Ако не разделиш спалнята от кухнята, рискуваш жена ти да ти стане майка. Сигурен съм, че в основата на разпада на повечето семейства стоят две причини. Неспособността да разделиш правилно домакинството и неспособността да разделиш правилно финансите. Ако мъжът не поеме част от битовизмите и задълженията в домакинството, т.е. ако не се раздели правилно грижата за дома между мъжът и жената, вероятността жената да се превърне в мултифункционален домакински уред е огромна. В тази ситуация тя се доближава повече до образа на майката в подсъзнанието на съпруга си, отколкото до образа на жената. Ако жената не поеме част от финансовата отговорност за дома, вероятно съпругът ти в крайна сметка ще се озове в ролята на родител за нея. Ако един човек е изцяло зависим от друг, със сигурност рано или късно ще влязат в ролите на родител-дете, защото това е единствената логична и нормална ситуация на пълна зависимост на един човек от друг човек. Правилното разделяне на финансовата и домакинската отговорност гарантира правилни семейни взаимоотношения. Аз не съм засичал с точност как сме се разпределили нещата вкъщи, но за мен е правило, когато имам свободен ден, задължително да свърша част от домакинската работа вкъщи. Прахосмокачка, пране, съдомиялна или каквото и да е. Моята съпруга всеки месец покрива някаква част от разходите за семейството. Няма значение какво и колко е. Важното е, че тя има своя дял, който й гарантира едно нормално и здравословно самосъзнание. Истината е, че когато не сме се познавали,
аз съм се грижил за домакинството си, а тя сама е покривала всички сметки за живота си. Не бива нашето съжителство да ни осакатява като личности. Напротив, правилното разделяне на важните области от живота ни дава свободата да се развиваме в съработничество и в партньорство. Един важен урок – вметка просто така. За някой, който слуша така че надявам се да слуша внимателно. Не си носи проблемите от работа вкъщи и не си носи нагона от вкъщи на работа. Раздели областите от живота си според вида и предназначението им и вкарай ред в хаоса. Просто като се озовеш някъде, огледай се и прецени според обстановката какво е смислено да направиш сега. Ако в офиса ти няма огромна спалня и нищо друго, вероятно това не е място предназначено за секс. Ако у вас няма огромна заседателна маса, вероятно това не е място да се изживяваш като Бойко Борисов в Министерски съвет. Бъди в съзнание за средата си и действай по най-добрия начин, според ситуацията, в която се намираш. Ако не разделиш правилно спалнята от детската, рискуваш да превърнеш плодът на твоята любов в причина тя да се разпадне. Ако поставиш детето на неправилна позиция в семейството и го превърнеш в идол за вас, със сигурност семейството ти ще стане пусто и неустроено. Иерархията е в основата на редът в живота. В Библията много ясно е посочена здравословната иерархия в едно семейство. Бог, мъж, жена и децата по възраст. Лидерството и иерархията не са платформа за управление, а са разпределителна отговорност. Това, че мъжът е водач на семейството, не го прави шеф на семейството. Мъжът е този, който поема най-много отговорности и трябва да е най-добрият пример за своето семейство. В Словото се казва всеки му според способностите. Бог е направил мъжът способен, като го е поставил глава на семейството, за да отговаря за най-много и най-тежки отговорности. Жената е нежна и красива и умее да култивира дивото. Ще видим това в 3 глава малко по-натам. Но когато Бог направи Адам, той беше в дивотията. Когато Бог видя, че не е добре за човека да бъде сам, създаде Едем, градината и тогава Ева се появи в сюжета. Всичко, което Адам знае, е как да се справи и да живее в некултивираната земя. А всичко, което Ева знае, е как да живее в градина, която да поддържа с грижите си. И ние се чудим, защо ни е трудно да живеем заедно. Ами, много просто. Имаме различни нужди. Мъжът се нуждае от дивото, а жената от градината. Затова, докато Лили не дойде вкъщи, апартаментът, в който живее, не беше дом, а място за пребиваване. Холът е изкусно разделен на студио за музика и фитнес, плюс стена за заснемане на видеа. Очудвам се, че като влезе тук жена ми не ме напусна. Дивотията е пълна, но любовта е силна. И сега остава да разгледаме въпроса как да разделяме правилно. Примерът на Бог в тази посока е изключително ясен и прост, но не е за прости хора и в никакъв случай не е лесен. Забележи, уважаеми зрителю, че в началото виждаме Бог, който е изправен пред пусто и неустроено творение. Какво първо ни прави впечатление? Ами Бог не отдели никакво време и внимание на това да се вайка и да мрънка. Той много внимателно подбра думите си и изговори само разрешенията за проблемите, срещу които е изправен. Повечето от нас, ако бяха направили небето и земята и в един момент да заварят пусто и неустроено, щяха директно да започнат. Ама как така? Аз не бях го направил така. Някой е минал да ми разтури творението. Сега какво ще правя? Всичко е развалено. Как може такова нещо? Съсипаха е тази държава. Забележете, че всичко, което Бог създаде, Той го създаде, като го изказа. Бог каза, Бог раздели и Бог видя, че е добро. Това е формулата, която се повтаря, докато творението не бъде завършено. Бог каза, Бог раздели и Бог видя, че е добро. Бог каза, Бог раздели и Бог видя, че е добро. И накрая Бог каза любимия ми пасаж в Стария Завет. Да създадем човека по наш образ, по наше подобие. И нека владеят над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и над всяко животно, което пълзи по земята. И Бог създаде човека по своя образ, по Божия образ го създаде. Мъж и жена ги създаде. И Бог ги благослови и Бог им каза: плодете се и се размножавайте, напълнете земята и я покорете,
Бъдете господари над морските риби, над въздушните птици и над всяко живо същество, което се движи по земята. Ако ти си по образ и подобие Божие, според теб има ли творческа енергия в Словото ти? Разбира се, че има. Днес ти живееш в мислите и думите си за самия теб от преди 5 години. Властта, която имаш, е да избираш кои от мислите си да вокализираш, т.е. да ги въведеш в материалния свят, като ги изговориш. Не можеш да контролираш всичките си мисли. Те са като ято птици, което постоянно кръжи над главата ти. Обаче не е необходимо всичките да си правят гнезда и да си снасят тъпотиите. Ти можеш да подбереш кои мисли да минават и да заминават, да са прелетни, и кои мисли да загнездят в теб и да дадат плод и поколение. Бог изказа само разрешенията. Бог изказа само това, което искаше да стане. Не даде никакво пространство да просъществува пустош и неустроеност чрез словата му. Казвай на жена си само това, което вярваш, че има потенциала тя да бъде. Кажи на мъжа си само това, което е най-доброто, което вярваш за него. Говори на децата си тяхната най-добра версия. Не инвестирай в сеяне на бурени, защото бандърлакът, който ще се получи, ще бъде много труден за култивиране по-късно. Дори нищо да не правиш, нивата веднага си буренясва от само себе си. Така работи и грехът. Ако нищо не правиш, няма да си останеш на същото ниво. Постоянно действие в правилната посока е това, което култивира и води до ред в хаоса. Разделяй мислите си, подбери словата си и действай според целта да постигнеш най-доброто, на което си способен. Животът на Земята е като ескалатор, който слиза надолу, а ти се движиш срещу него. Ако нищо не правиш, и ти слизаш надолу заедно с ескалатора. Ако се изкачваш със скоростта, с която ескалатора слиза, стоиш на едно място. Единственият начин да се изкачваш нагоре е да се движиш по-бързо, отколкото ескалатора слиза надолу. Ентропията на Земята е незаобиколим закон. Също като ескалатора, тя си върви надолу. От нас зависи посоката и скоростта, с която ще преминем през живота си. Това е за днес, скъпи приятели. Освен тези прекрасни послания от Бог, в този канал можеш да намериш музика, която правя и най-новото ни приключение. С моята съпруга Лили решихме да направим подкаст или предаване за семейството, брака и позитивите от това да устроим домът си според Библията. Развълнувани сме и вярваме, че ще е полезно и интересно. Това е комитетът на Словото. Бъди част от него. Желая ти всичко добро и бъди благословен съкомитетнико. Можеш да подкрепиш делото на комитета на Словото, като споделиш, харесаш и коментираш това, което се случва тук. Желая ти мир и мъдрост. Разделяй разумно и управлявай живота си по образ и подобие на Бога. Успех!